Здравейте и добре дошли в канала на Deutsche Boom. Днес съм тук, за да ви помогна да надпишете коледните си и новогодишни картички за вашите близки, познати и приятели от Германия. В днешното видео ще говорим за най-известните и най-разпространените коледни и новогодишни пожелания на немски език. Какво означават, как се използват и към кого да ги отправим. Нека да започнем от Коледа. Германците не обичат прекалени излияния, когато става въпрос за пожелания. Обичат да получават и да отправят послания, които носят яснота, топлота и смисъл. Да видим най-често използвани. Fröhliche Weihnachten. Това е най-основният и най-широко използваният поздрав. Той е универсален, тъй като е подходящ за всички. За непознатите хора в магазина, за продавачите, за по-близки колеги, за приятели, познати, съседи, за всеки, за когото можете да се сетите, че искате да поздравите. Fröhliche Weihnachten, супер окей, ако не ви се занимава с някакви по-дълги неща. Frohe Weihnachten und besinnliche Feiertage. Най-груб превод, весела Коледа и спокойни празнични дни. Това е малко по-елегантна версия на първия ни поздрав. Може да се използва, например, за завършване на имейл преди Коледа, отправен към колега или към клиент. Като цяло, малко по-официално. Ich wünsche dir oder euch ein wunderschönes Weihnachtsfest. Пожелавам ти или пожелавам ви един прекрасен коледен празник. Този поздрав е по-скоро по-топъл, по-личен, подходящ за отправяне към семейство, към близки приятели, като цяло хора, с които сте по-близки. Frohe Weihnachten und eine schöne Adventszeit. Този израз е окей да го използвате по-скоро през първата половина на декември, поради простата причина, че в него се съдържа и пожелание за Adventszeit. Имаме видео, в което говорим за Адвент и Adventszeit. Това е времето преди Коледа. Това е общо взето един месец преди Коледа. Тоест няма голяма логика на 23 или 24 декември да пожелавате Schöne Adventszeit. Просто да го имате предвид. Преводът е весела Коледа и прекрасен адвент. Ein gesegnetes Weihnachtsfest. Превод благословена Коледа. Сравнително рядко ще го чуете в ежедневието, тъй като такъв поздрав е подходящ най-вече за хора, които повече държат на традициите и на религиозните елементи. След коледните дни, 24, 25, дори 26 декември, фокусът на всички пожелания, приготовления и планове се измества, разбира се, към новата година. На немски новата година се нарича Silvester. Тук е интересно и трябва да имаме предвид, че пожеланията, които отправяме, се разделят на две групи, а именно тези, които отправяме до настъпването на новата година и тези, които отправяме след идването й. И идеята е, че не можем да ги разменяме или да ги смесваме. Не. Преди настъпването на новата година, най-известният поздрав, който се чува на немски, е Guten Rutsch. Преводът, който бихме могли да дадем тук, е добро преминаване в новата година. В самия израз или в неговото разбиране има едно недоразумение, тъй като много хора асоциират Rutsch с глагола rutschen, което означава хлъзгам се, подхлъзвам се. Има две основни теории за това какво всъщност означава израза и откъде идва думата Rutsch. Първата теория е, че глаголът rutschen има много старо значение на пътувам или преминавам. И оттам Rutsch, преминаване. Guten Rutsch ins neue Jahr, добро преминаване в новата година. Има обаче и втора теория, според която Guten Rutsch идва от еврейския израз Рош Хашана, което пък от своя страна означава добро начало. Отново, Guten Rutsch ins neue Jahr, добро начало на годината или в годината. Истината е, че няма доказателство коя от теориите е вярна, т.е. няма сигурност откъде действително идва точно този израз, но смисълът му е добро започване на новата година. Друго пожелание, което можете да използвате или пък да чуете по свой адрес: Ein frohes neues Jahr, voller Glück, Gesundheit und schöner Momente. Класическо, красиво, не е твърде претруфено, но все пак лично. Означава най-общо казано хубава нова година, изпълнена с щастие,
здраве и прекрасни моменти. Можете да го използвате като цяло към хора, с които работите, колеги, шефове, клиенти. Още едно пожелание. Auf ein neues Jahr mit viel Zuversicht und wenig Stress. Това е по-модерно и може би се различава от другите, тъй като включва в себе си една по-скоро негативна дума, а именно стрес, also wenig Stress. Пожелаваме си с това да имаме по-малко стрес през новата година. Истината е, че тема стрес в Германия е много широко обсъждана, не е в никакъв случай тема табу, така че всъщност такъв тип пожелание може да се окаже доста подходящо. Четвърто пожелание, между другото моето любимо. Komm gut rüber. Звучи толкова точно, кратко, ясно и немско. Не знам какво повече можем да искаме от едно пожелание. Означава именно премини добре, както имахме преди малко темата с Guten Rutsch, но това е една идея по-разговорно. Тоест, наистина може да го чуете супер често, но се използва към наистина по-близки хора. Не е окей, например, да го кажете на свой клиент, с когото работите. И да завършим с нещо малко по-поетично. Möge das neue Jahr dir bringen, was du brauchst und ein bisschen mehr. Това е прекрасно за картички. Означава, нека новата година ти донесе всичко, от което се нуждаеш и дори още повече. Перфектно е за членове от семейството, за много близки приятели, дори за човека до вас. Аз имам да надписвам много картички, така че ще ви оставям да изберете вашето пожелание. Ако това видео беше полезно за теб и успя да научиш поне нещичко ново, то абонирай се за канала на Deutschboom, за да не пропускаш повече такива кратки и полезни видеа. И от мен, fröhliche Weihnachten, guten Rutsch und ein fantastisches neues Jahr! Ще се видим в следващото видео.